Стената. Разбира се, че няма как да стане с стиховете, дето рецитирам, да моля избавление, да чакам, кълнейки се животът, че обичам. Наместо сам да се заключвам в книга, която все забравям да напиша, по-лесно е преграда да издигна, спокойно зад която да се диша. Една стена, която да ме пази от свят студен, суетен и измамен, на плът, угода, кръчми и търгаши, объркан и от никой не пожален. И любопитно, сякаш през ключалка, да гледам как животът преминава, ако в действителност не се окаже, че дуло е в окото ми опряно.